Скъпи сънародници, днес е 1 ноември, денят, в който свеждаме глава пред делото на нашите народни будители. Те са хората, които събудиха заспалия български дух, които с книга, слово и песен върнаха на народа ни вярата, че знанието е сила, а свободата – свещен дълг. Те ни научиха, че будителят не носи оръжие, а факла. Факлата на просвещението, която разпръсква мрака на невежеството. Днес тази факла гори в сърцата на всички, които учат, творят, вдъхновяват и пазят българското слово живо. Нека си спомним имената им с благодарност и гордост. Нека и ние бъдем техни достойни наследници, да търсим знанието, да пазим родно в сърцата си. Нека се гордеем, че сме наследници на тези велики личности. Нека и ние бъдем будители с делата си, с добротата си и с вярата си. Да вярваме, че знанието ще промени света. Днес на този празник ще си пожелая да имаме повече моменти на гордост и не само в този ден да си спомним, че сме патриоти и родолюбци, а във всеки ден да носим българщината в сърцата си. Нека да не допускаме една шепа хора по високите етажи на властта да съсипят една държава, градена векове от велики личности. Честит празник, българи! Великите творци остават вечни. Гордея се аз с това, че тук е моята страна, с огромно културно наследство земя, и че моята лирична душа на велики поети потомка е тя, с техните златни слова, оставили вечна следа за вяра в доброто и надежда една в нашите сърца. Настръхвам, когато чета произведения на наши творци, и всеки ред аз обиквам, като не с ум, а с сърцето си в него вниквам. Знам, докосвали са се тези титани, до полъха лек на вятъра, до хармоничната песен на птиците, до аромата нежен на свежи цветя и до величието на вековна гора. Затова и творби неповторими създали са те. Както ковача желязо кове и мома настана тъче, както художник рисува картина, така и с ръка си гениална поета на белият лист си душата излива. Щастлива съм аз, че сме имали такива велики творци и техните вечни творби изпълват със смисъл дните ни. И пример достоен ни дават, и сякаш пред мен оживяват, а как само ме вдъхновяват да започна и аз да пиша. Но ако само капчица от таланта им имах и с неподправена дързост нанизвах думите в вълшебна броеница с имена на стихове, разкази, романи, стоящи във всеки дом на полица, красиви, тайнствени, неразгадани. За мене би било огромна чест, че в мен се заражда прочувствен дух на творец.